Климатологът Симеон Матев е тук при мен. Здравей, Симо, радвам се да те видя за пореден път при нас. Здравейте, използвам случая да поздравя. Да говорим и на ти, де. Аз на ти говоря, на тира, обаче на зрителите говоря на вие, разбира се. Разбрах. Да, използвам случая да поздравя всички студенти, които днес празнуват, и моите студенти да са живи и здрави и да показват все повече знания. Да са мотивирани, абсолютно надъхни. Надявам се, че ние, преподавателите, сме достатъчен мотиватор за тях и благодарение на вас, медиите, всъщност нашите знания и умения придобиват по-голямо обществено така достояние. Така е. Симо, какво време ни очаква? Днес е петък, какво да чакаме? Събота, неделя? Те и пакетите така вървят за студентския празник. Нали? Тръгват за път студентите, бивши, настоящи, бъдещи, няма значение. Някак си времето е с тях този път. Времето е с тях. Да, времето е с тях, защото настъпва успокоение на атмосферата. Така всички по... Снеговалежи, дъжд. По-особени атмосферни смущения са далече от нас вече, преминаха. И през следващите 5-6 дни валежи в нашата страна няма да има. Нещо повече. Към средата на следващата седмица очакваме и затопляне. 10-15 градуса. Вярна ли е тази информация, която прочетох на места? Съвсем не е невярна. Преди това обаче, през сега почивните дни, в началото на следващата седмица, абсолютно нормално време като за в температурно отношение, като за началото на декември. Сутрин минус 3 до минус 5-6 градуса. След обед положителни температури от 2 до 7 градуса. Липсата на сняг всъщност така ще прави това време по-поносимо, да го наречеме. Средата на следващата седмица затопляне, макар и за 2-3 дни. Сега има една особеност. Това затопляне ще се усети по-добре в планинските райони, защото топлия въздух като цяло е по-лек. Долу при земята студеният въздух по-трудно ще бъде изметен, само там, където има по-силен вятър. Тоест, средата на следващата седмица, време с две лица. Мъгливо и по-студено в низините и много приятно, с много слънчеви часове в планинските, полупланински и планините като цяло. Това са местата, където наистина ще има 10-15 градуса. Най-често това е пред Балкана, на места в Източна България, Лудогорието, където сега е най-студено. Следващата седмица там пък ще бъде най-топло. Местата пък смъгли също са ясни. Видинско, Тракия, долините на реките. Така че до четвъртък-петък време с две лица. И сигурно ще питаш за другия уикенд какво предстои. Даже исках да скоча чак на Коледа и Нова година, дали ще има снежни, хубави празници. Докато се завъртиме и ще дойде и Коледа, но преди това, след така затопленето следващата седмица, към края, около петък, събота, температурите отново ще се върнат в обичайните норми. Ще има и превалявания от дъжд, после от сняг, така че отново динамика около 15-ти. И естествено, какво ще е времето на Коледа? За сега изглежда, че ще е с нормални температури. Ако има сняг, той трябва да падне някъде през периода 20-22 и да остане и за Коледа евентуално, но това е толкова... Все така, още е далеч. Много е далече. Моделите са много несигурни, защото динамиката на атмосферата на Европа, беше много голяма и няма голяма сигурност какво да очакваме по Коледа, но така по тенденции, по първоначални прогнози, изглежда, че няма да имаме големи катаклизми за сега. Другата седмица пак ще говорим за Коледа, да, защото ще стане по-ясно. Иначе интересното от миналата седмица е, че и Европейската служба за изменение на климата Коперник и Американската агенция за изследване на атмосферата и океаните споделиха с нас, с обществеността, че с много голяма сигурност 2023 година ще е най-топлата изобщо от провежданите измервания до сега, от 1850 година, т.е. 170 години вече насам. Така че ще станем свидетели и сме част от един рекорд, който не е някаква изненада. За България също данните сочат, че 2023 година с много голяма вероятност ще бъде най-топлата година изобщо. Добре. Да, разбира се, това не трябва да ни стресира по никакъв начин. Това е една статистика, но за тази статистика се крият много процеси и явления, които бихме могли по някакъв начин да... Трудно бихме могли да ги регулираме, но те показват, че нашата планета еволюира. Част от тази еволюция и ние имаме известен пръст. Да. И сега... Това имам предвид.
Точно така. Да, регулирането на дали ние можем да направим... Може би през поведението ние да минимизираме... Чрез поведението можем да направим много неща, но не можем да спрем хода на глобално затопляне. Симо, приключи ни времето. Okay. Много ти благодаря за тази детайлна информация. На финала, чакай малко, добре, ще ти дам възможността да си кажем накрая за времето, какво да бъде то за нас. Показваме една снимка, уважаеми зрители. Симо, от сутринта коментирахме на няколко пъти тази арка. Килимът от коледната украса на площад Александър Невски в София е изчезнала с нощи. Колеги, къде е снимката? Ето е арката, светлината в нас, златна арка пред Александър Невски. Има килим, няма килим, откраднате. Някой има килим вече. Това оповестиха, между другото, в социалните мрежи различни потребители, защото сериозен отзвук предизвика тази арка по отношение на естетиката да кажем, и мястото и там. Показваме къде живеем и какви сме ние, но това е друга тема. И да си завършим. И нека времето бъде с нас.